здравейте, аз съм тук с Call of Duty. Това е пета мисия от Call of Duty, казва се The Bug. Тук ще се цепим с един... Тук ще се навлизаме в един град и също това ще... Трябва да защитам един танк. Тук си мислим, че Асасинг... Ето така, ама явно не. Пак не измамиха. Ето, танк трябва да защитаваме. Warpick се казва. Айде, сега започва вече. Ето така сега, много яко. Айде. Ето го. Е сега, вече екшен. Е сега, като панаме надолу. Не лагвай, не лагвай. Чакай си своя очилата. Мърдам, мърдам, спокойно. Абе, аз какво закрият, те не могат да ме учат. Надолу по стълбището. Е, го и това цепенин. Сега така стая, че ето се трябва да цепим. Не е моя работа. Аз съм решил войната само за да убия един. Аз съм във война всъщност само за да убивам хора. Толкова е трудно на той и тук да ги лагва и пак да ги убиете. Рай баркър. Айде, искам още плячка. Айде сега тоя ще го... Е, тоя ще го спаса, защото съм добър фраз. Оп, оп, оп. Омага. Снарядки. И от това цепи с базука. Остави тази базука. Копенцето не е умряло. Ще ви са стъжни. Следващата мисля ще е с Капитан Прайс. Както помните в мисията Blackout, там спасихме Николай и се качихме в един хеликоптер. Този хеликоптер го взривяват с ракета и е много яко. Какво сега? Къде сте? Още имам очила, пък не видя. Това са. Това е вярно. Това е гран, много як. Особено в края. Ей, то умря. Ей, то. То нещастник умря. Ако ме опита съм на спасяма, като е шибана и ни умря. Умря, не. Айде, аз съм про. Сега трябва да взривяваме едни проклети танкове. Стига си повтарял това. Помощ. Сега е тук моя умря ли? Моя къде е? Не бе, курва. Бай бай. Трябва да го взема. Прекалено късно. Адмирал Дейвид му уби. Охо, ей, адмирал е. Сега. Вечер е чукуйте. Копие, ще го разбия. Адмирал, къде е? Идвай бързо, брато. Макът си тъпи, ще убият много ясно. Айде, един хед ще ти бия сега. Сърце хедема. Това съм лудак с мазука. Готово. Оп, къде цегиш, бе? Ти мен и мой малко учиш, нали се сещаш?
Моля ви. Аз съм тук. Още танкчета да искат да ядат. Ила, ила, ила. Не. Кто? Бум. Това е всичко. Сега има още малко. Трябва да се защитава на моя танк. Браво, Сикс. Ова аз минах по другия път. Ма и от тук става, не? Тук съм умирал толкова пъти, че едва и мога да броя на толкова. 10 пъти. Прибрих. Тук някой толкова пъти съм умирал, особено с толак. Само да сме наясно, тук не мога да читвам. Няма как да читна. И мисията и мога да пропусна. Не мога да ме оцея, виж го това. На половин метър е сигурно колкото 5 метра има. Мене не мога да ме мерни. Може да разкрием. Уф, боснах си пак главата. Първо да убим нея. Кръмнаха ларпик. Знаеш колко ме е без жалкия ларпик. Край това вече. Моня го ударих с гранатата. Сега е време за екшен. Бачи. Айде направите го нещо, това се е. Четворка. О, да. Майка ви е. Как? Четворка. Ето, заглушителна. Същен пояс. Айде, фанаги. Не мога да виждат сега. То на мен говориш ли? Знам, че си казвам Джаксон, ама... Виж го, Майя, не мога да оцея. На 3 метра разстояние сме по-малко. Не мога да ме умери. Това пък заседна. Навия. Гръмнави в ръката. Браво, тук ме пускаш. Умна игра.